кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Румен Методиев от Петрич е шофьор на тежкотоварен автомобил от 15 години. В злополучната нощ на 17 срещу 18 февруари се качва на ферибота от Игуменица за Италия. Заспал в каютата, когато усеща миризма на пушек и раздвижване. Става на секундата да провери какво се случва. Пръв се качва на палубата. По принцип това е спомен, който човек ще го помни докато е жив. Това беше нещо кошмарно. Като видиш, че около тебе всичко пламът се пушек, отдолу по тебе вода, не знаеш колко метра е дълбоко и най-различни мислите минават през главата. Аз го усетих, спяхме в каютите с 4 мои колеги от една и съща фирма Пимк. Събудих се от пушек, замириса ми пушек. Половин час слушам тропане, говорене по радиостанции, между тях персонала. И си викам, тук става нещо. Нещо не е наред. Да. Събудих се и викам на момчета, пичове, ставайте, викам, нещо тук не ми харесва, нещо много се тропа, се търчи. Те ми викат, дебе, Румене, остане, да спиме, ще станем рано, не сме се наспали. Един час се качихме на кораба. Няма нищо, това учение. По принцип те правят учение. По месеца, 2-3 пъти правят учение при аварийни ситуации. Да. Но ние не ги усещахме те как го правят това учение, когато спиме, разбирате ли? И викам, не, това мен не ме грее. Слязох, преоблякох се набързо в рехни дрехи, излязох отвънка на палубата. Абсолютно нито един шофьор, нито един пасажир нямаше отвън. Абсолютно никой. Това става в 3 часа. Погледнах телефона, 3 часа беше. Като ги видях, че са преоблечени с пожарникарски дрехи, с бутилките кислород, с противогазите, търчат и от предната страна, отпред на кораба, излиза пушек и си викам, край. Тук става нещо. Там отидох, събудих ги момчета, викам, момчета, ставайте, гориме. Става сложно. Те станаха, преоблякоха се. Отидох по другите съседни каюти, разлопах се, развиках се да стават. И някъде след 5 минути, и те са казали по радиото вътре, дето ни съобщават, нали, по-италянски, да всички пасажери да стават, да се евакуират. Те тръгнаха да лопат по другите каюти, момчетата, там, дето са персонала. Излязохме, преблякохме се, излязохме отвънка на палубата. А най-горният етаж, дето гореше, най-силно дето се виждаше, че гори, там имахме двама други колеги, които спаха в камионите. И ние като се събрахме, огледах се, става дума за Васко, той още не е открит, и за Златко, той е от Габрене момчето. И викам на колегите Венци и Сашо, викам, пичове, между нас Васко и Златко ги няма. Доколкото знам, те са от камионите. И оттам пичовете оставиха си чантите, раниците, които бяха там, на бегом. Отидоха заради тях, да открият тях, са събудили 8 души други. Понеже те като тръгнаха, отидоха конкретно на един камион да събудат, кой си, а наред по камионите. И са събудили някакви турци, имаше латвийци, имаше някакви гърци са събудили, българи, също от нашата фирма. Но Васко е бил на третия етаж, откъдето е тръгнал пожара. И, за съжаление, него не можехме да го събудим и до ден днеска не знаеме в каква ситуация. Господин Методиев, по отношение на организацията за евакуация, добра ли беше? Перфектна. Перфектна. Буквално за 15-20 минути след като се качихме на палубата, ни раздадоха жилетки. По тяхно указание се преместихме от едно място на друго. Един по един не свалиха. Кой не може, нали, да се затвори, да се тако закопчае, не закопчаха. Това става на едно безопасно място. Най-безопасното място,
където можехме да съме. И след това вече почнаха да ни качат по лодките, които се намираха в самия кораб. Спасителни лодки са това. Най-важното, нямаше паника. Казвате ли, че ви спаси това, че сте били по това време в каютите, а не в камионите, в кабините отдолу? Разбира се. То, като се спи в камионите, ти не мога да усетиш нищо. Абсолютно нищо. Какво става? Каква паника има? И да говорят по това, дето радиоточки ли говорят, какво говорят, не знам. Да говорят, ти не мога го чуеш това нещо. Да ти каже да се евакуираш, да се такова. Ти това не мога го чуеш. Румен Методиев ще продължи да упражнява своята професия. Няма да забрави със сигурност обаче случилото се. Днес той е до своето семейство, но продължава да се моли за своите колеги и приятели. Продължавате ли сега да следите цялата информация? По цял ден чакам новините. По цял ден чакам нещо да чуя. Най-вече, верно, всички да са. Всички, дано всички да са живи. Но най-вече за вас, понеже ми беше личен приятел. И ме боли много. От разлог. Васил Асенов. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.